Нека кажем в името на Исус. Аз се отричам и разрушавам магьосничество в рода ми. В името на Исус разрушавам магии. В майчиния ми дом, в бащиния ми дом, вудо магия, черна магия, злополуки, раздяла, развод, болест, разрушавам магиите, вудо магия, разрушавам в името на Исуса. Господи Исусе, освободи моя дом. Благослови ни. Отвори небесните прозорци. И излей благодат върху нас. Пораси ни с кръвта на Божието агне. Кажи благодаря ти, Господи Исус, че ме освобождаваш чрез Твоята свята кръв. Кажи чрез кръвта ме освобождаваш. Кръвта на Исус ни развързва от връзките на Сатана. Изпълни ме със Святия Дух. Нека кажем, изпълни ме с... Развържи ме с кръвта на Исус. В името на Исус. Бъди развързана в името на Исус, да бъдат разкъсани веригите на тъмнината върху тебе. С каква любов ме гледа. Обаче сестрата всъщност ме обича. Обаче този демон ме мрази. Виж какво нещо. Сега ме гледа демона с омраза. А тя сестрата, аз знам, че тя ме обича. Ето, даже се разплака сега. Ето, виж. Сестрички, Господ те обича тебе. И искам ти и целият ти дом да бъдете, и детето ти да бъдете развързани в името на Исус. Защото тя много страда с детето. Нека се помолим, насочете ръце към нея. Божията милост и благодат да бъде върху тебе и върху твоя дом в името на Исус. Изцели сърцето и, Господи, от раните. Развържи я от всяко демонично присъствие в името на Исус. Господи, моля ти, ти да отвориш небесните врати и прозорци, да изливаш небесна благодат, да изпращаш Твоите ангели сред нас, да ни изпълваш със Святия си Дух. Имаме нужда от Тебе, Господи, имаме нужда от повече от Теб, за да може хората да се освобождават и да се изцеляват. Човек не може да го направи, само Ти можеш да го направиш. Затова Те молим повече и повече и повече и повече. Изливай небесен дъжд. Небесен дъжд. Небесен дъжд да завали във вашето семейство. Небесен дъжд да завали във вашето семейство. То още има нужда. Още има нужда. Лекостта. Не! Не! Господ да те смъмри, ти, който тормозиш цялото семейство. Господ Исус да те смъмри всякъде твоите ангели в името на Исус. Да послужат на тази сестра и да освободят в името на Исус. Виждате как се получава? В един момент сестрата плаче, в другия момент демона се проявява. Значи виждате, в един момент човешкия дух, в другия момент демоничният дух действа. А? Внезапно заспива ни при мен и при мъжа ми. Внезапно заспивате. Един вид може на волана да заспиши. Да. В името на Исус този дух да напусне и теб и мъжа ти. Чародейство в рода, чародействата да бъдат разрушени чрез кръвта на Исус. Непростителност. Огорчение. Непростителност, омраза. Чародейство. Всички тези да напуснат, да се разруши това проклятие върху нея и върху целия им дом. Стани сега, сестрички. Станете. Дигаме ръце към Господа и благодарим. Отдаваме ти слава, Господи.